Директно от Кремъл Русия приема спокойно критиките на Тръмп към Путин. Преди малко, между другото, постнах в моя YouTube канал за заплахите на Доналд Тръмп да бомбардира Москва, така че може да видите в моя YouTube канал Gold News. Москва приема доста спокойно критиките, отправени от президента на САЩ Доналд Тръмп към руския му колега Владимир Путин, заяви днес говорителят на Кремъл Дмитрий Песков, цитиран от Reuters. Доста спокойно приемаме това, отговори Песков на репортерски въпрос по тази тема. Стилът на фразите, които Тръмп използва, е доста рязък, отбеляза така прес-секретарят. Американският държавен глава обвини руския лидер, че не реагира на усилията на САЩ да се постигне мирно споразумение с Украйна и обяви, че Вашингтон ще продължи да подкрепя Киев, припомнят така от Reuters. Освен това, Песков каза, че Кремъл не е сигурен в истинността на материала на американската телевизия CNN, според който Тръмп преди време се заканва да бомбардира Москва, за да възпре Путин от атака срещу Украйна. Между другото, съм качил материала и съм превел изказванията на Тръмп на български език. Има субтитри, така че влезте в YouTube канала и вижте за какво става въпрос. Директно съм качил линк на стори, мога да влезете оттам директно. В репортаж на CNN фигурира аудиозапис на Тръмп, който казва на частно събиране на дарители по време на предизборната си кампания през 24-та, че веднъж е предупредил Путин, че ще бомбардира Москва, ако Русия нападне Украйна, отбеляза Reuters. Така че вижте видеото, в сторито е директно, кликайте на линка и ще ви излезе: Тръмп предупреди Путин, че ще бомбардира Москва.